ще го кача в YouTube. No. Evo. Той беше малката за обаче. Голямото ще пукне. Обаче то, ево... Той, което си го каза. Да, ти, Джинки. Дила сам, нали? Дани, ела насам. Ела насам, защото сега ще почне да гърме. Снимам видеоклип за YouTube. Това е за YouTube. Ела насам, тачка го запаля. Добре, това ще направя. Дани, идвай насам. Джина, тук! Чик. Уау! Цветни са. Oh my god. Добре. За много дни. Цанка, Да живи и си здрави. здрави! Най-вече здрави. Не, да, най-вече. И вие да порасвате, хубави момиченца да имате. Цанка. Той.